Jak sme pozicionirani? Jazz badass. Днес три високи госпожи и техните мъже под общото название Парапланет. Те ще изпълнят смок. Не си взели ръце. Thank you.
Ама забравих да ви пляскам, страхотни сте ме! Две ръце. Приключихме. Събираме. Събираме всичко. Носим. Събираме. Събираме. Народен дядо. А вие си проведете. Ами сега се обичам.